възможно най-гадното качество сега на камерата. Обаче пък на това качество 8 гигабайта ми е картата на камерата. Пише 20. Той има записано доста на него. В High Definition може би има 2 часа. Но и пише, че сега в това качество мога да кача още 25 часа видео. Което предполагам, че с някакво много гадно качество, но сега ще скивам. Много ми е странно. Всъщност това не знам дали ще го кача. То няма смисъл да се качва в бокса. Е така, за мен си правя някакви експерименти.